Здравейте, това е Space Podcast, за първи път от две седмици се завръщаме. Айде! Чакай, как две седмици, бе? Няма, не спрахме една, ли просто? Една седмица изтървахме. Зависи как го броиш, да я знам. Аз съм Евгений и това са Иван и Митко. Коста, пичове, коста. О, къси. Аре! Как сме? Иван, записваш ли този път? Да, записвам. Айде! Добре, няма да има проблеми като предния път. Няма, сигурен съм. Да, записвам. Иначе... Хора, чакай, сега съм пред дилема. Чуя се какъв клип да релизна, за да заменя пропуска тази седмица, защото сега да записваме подкаст на една седмица предварително и се чуя дали да кача клипа с вафлите или някакъв друг клип. Аре, дай този с вафлите, на си кефят. Това е за офлите. Mm-hmm. Аз може трябва да го презапиша, защото много кринжвах по време на този клип и не знам, не можа да говоря естествено. Както на подкаст. Еми трябва да се отпусна, Буквално пуснах клипа човек и 10 минути мълча. Там ранквам вафлите без да говоря. Само в началото викам, здрасти, това не е Space Podcast. Това като клиповете от 2010, ето децата реагират на песни, в смисъл, гледа цялата песен и мълчите само накрая, като да, тя беше много яка, хареса ми ритъма, текста беше тъп, ударете един лайк и се абонирайте и чао. Брат, сегашните реакции... Това са всички реакции на песни, най-тъпоте да реагираш. Сегашните реакции, нещо ги мразя, бе. На сегашните реакции, брат, песен 5 минути, клип 10. И пускаш го, говоря там 2 минути, там да се представи всичките спонсори и така нататък. И почва песента, минава интрото на песента, нали, което е примерно 20 секунди и говоря някакви работи, там една минута, брат. И, но много са нервя, като спират на пауза човек. Мен ме интересува израженията им, какви са там. Не помислят по време на песента там, по средата да спират клипа. Не е хубаво. Не знам аз реакции, май никой не съм гледал. Гледал съм отдавна. И не ми харесват. Аз гледах скоро да видя дали има реакция на една песен и не ми хареса самата реакция, иначе песента е хубава. Аз гледам реакции буквално през цялото време, просто ги хейтя. Измислям си някакви тъпоти, които примерно за видео ще са много яки. Хейтър си, Не знам, много... Хейтър съм, да, защото брат, той е много тъпо. Смисъл, най-мразя реакциите на песен. Смисъл, той буквално седи. Гледа песента и просто нищо не прави докато гледа песента. А когато песента няма клип, гледа една снимка просто и това е реакцията. Да. Той седи, гледа, спира за 20 секунди, казва нещо, гледа, спира, казва също нещо както преди 20 секунди и тъй буквално през целия клип, който е 10 минути. Имам чувството, че на тези песни, които имат клипове, им правят клиповете специално за хора, които реагират на тях. Защото аз принципно не гледам клипове песни. На една песен, която има клип, максимум един-два пъти да съм изгледал клипа и не повече. Аз го гледам, защото... Не, аз първо гледам песента в YouTube, нали, клипа и после Spotify се я пускам. Защото в YouTube някои песни са по-дълги, отколкото са Spotify. Ето заради видеята и там глупости. Не заради видеята. Има повече пени. Но... Виж сега, примерно, сега слушах точно такава песен на Travis Scott, Мамасита. И буквално е 6 минути самата песен, а пък в Spotify е 4 минути. И буквално началния куплет на песента го има в YouTube, но го няма в Spotify. Началния куплет е много хубав на тази песен. Не знам, защо го няма в Spotify. Цигани. Абе, вие забелязали сте, че повечето артисти обичат да се релизват новите неща петък. Забелязал съм всеки път, като идва нещо е петък, брат. Е, това е яко. Списал... Игрите също и филмите, всичко. Това се прави, защото петък да е най-якият... Да имаш уикенд да се наслъжиш на това нещо. Да, петъка, брат, е най-яко след петък да отидеш на кино, брат, след работа или след дъскал да отидеш на кино. Или петък да играеш някаква нова игра. Аз? Време оценим се. Cyberpunk беше релизната четвъртък, не петък. Четвъртък Да, много беше странно. PlayStation 5 също беше релизната четвъртък. Да. Бас, странното беше. Аз викам, чай сега, защо средата на седмицата и нямаш обяснение. Тя беше релизната... Значи, с нощче,
Снощи стоях, нали, да чакам една песен да релизне и си към бах ти кефа, ще има нова песен и нали релизва, слушам се. И сутринта вече, когато е релизнала във всичките часови зони, пускай ти клипа и гледам, 30 допълнителни секунди да видим дали е още и пускам се там. Стигам до тези 30 секунди финалните и някакви кредите, брат, се изнервих, че не е нещо допълнително. Е, но си, но искаш, бе. Там показват режисера на клипа и такива неща. Брат, като си говорихме за игрите, поне Cyberpunk беше едната четвърта, така само се изтеглих и петък почнах да играя. Защото просто не знам. Исках цялата вечер само Cyberpunk да играя. Исках просто да се насладя тотално. И виж, че пак споменаваме Cyberpunk. Cyberpunk във всеки подкаст трябва да се каже. Да. А само кажа, че изгледах критиката другото, Cyberpunk, дето беше 4 часа и половина и много ми хареса. Cyberpunk... Трябва да пратиш линк. А искам да кажа нещо и аз за Cyberpunk. Тая седмица официално общия ми playtime в Steam на Cyberpunk е 99,9 часа. А на мен тая седмица общия ми playtime на Cyberpunk в GOG, аз имам в GOG, е 100 часа и... 100 часа и 13 минути. Вау! Аз мисля това 99,9 да го оставя за дълго време. И после като ме се доиграе, нали? Да се пусна. Аз исках да го направя 100... А да, продължи. А помниш ли, аз се бях зарекал там декември, нали, средата на декември, че ще направя 100% до февруара. И сега сме края на март. И още съм на 70%. На колко процента си? На 70. Е, аз съм на 45, даже не съм се зарекал да правя achievement. Иначе аз съм... Исках да направя 100 часа, да може като дойдат DLC-тата и да почна от нулата и да направя 200 часа, като дойдат DLC-тата. До края на годината ще направя 250 часа на тази игра. Е, хиле. И топ. Но, яко. Може. Дори да гледам тази критика, нищо лошо няма да кажа за Cyberpunk. Тая игра е много хубава. Ето, просто човек си излага нейното обективно. Не трябва да я хейти, ми казва само проблемите. Аз сега да въпитам. Понеже сега... Нали, искам да правя различни клипове, да не са само подкасти. Нали, това с вафлите, ако изобщо го релизна, ако не е спойлер. Имам идея за едно видео с графики, ме така знае. Иван ще го прати на тебе да го видиш. И другата ми идея е сега, края на април очаквам да дойде един албум, да му направя ревю. И питам вас, кое ще е най-добре или и трите неща ги пробвам. И ревюто на албума. Аз трябва да не знам какво е още. Аз албума, човек. Графиките... Аз албума, откакто... Хайпнал съм се от февруари, като го анонснаха. Бахти хайпа. Какви графики, бе? Графиките... Графики... такива... нали знаеш чартове, такива... деца състезават такива черти, бе. Ага. Примерно имаше едно меме за инфлацията, как Венецуела го спидрънва, брат. Как всичките държави, нали, така и... корупция, такива неща. И Венецуела е така го спидрънна за две години, стана на първо място. Нещо подобно, ама на по-различни тематики, не на държави, на нещо по-различно. Ма знаеш какво направих е? Сега едно с песни, послушания. Моля? Ага, окей. Еми, това ще е яко. Ти... Знаеш ли, даже има един YouTube канал Raygar Productions, дето прави точно такива клипове. Някакви шансове за да стане нещо в игра, примерно да намериш диамант в Minecraft или нещо да, подобно. Да, знам и тия номера. Трябва го знаеш. Гледал си го. Да, много се сатисфайн повече. Има и такива шансове. Такива по-тъми бях гледал последно начин да умреш. Да. Всяките бяха. И имаше едно към едно естествена смърт. Аз мислях наскоро да почна YouTube канал. И аз с мим видеа, такива ексе, еди кво се. Обаче не е много лесно. Аз да защото... съм питал. Трябва да създадеш хумор. Аз тебе да съм питал дали си питал. Не само хумор, ама то първо, че... За да запиша играта добре, ми трябва много хубав компютър. Нали Cyberpunk компютър. Нали с OBS, не знам ако записам с друго. То не е нужно да игра, брат. Не е нужно да игра, ама с игра се стават много яки. Защото аз гледам много такива видеа. И другото... сещам се, да. И другото, което е, че...
Adobe Premiere Pro ми изглежда като за инженерите на NASA, са изглеждаме много трудно. То нали е на Adobe. Аз нали се научих на After Effects. Ти се научил на Photoshop. Мисля, че е горе-долу същото, да я знам. Еми, трябва да е горе-долу същото, защото на Photoshop вече го владях много добре в Photoshop. Иначе да. Реално съм скил с креативите в този подкаст. Как ти двамата имате някакви проекти? Как ти двамата имате някакви бъдещи проекти, които е снял? Бъдещи проекти. И ти имаш, Ваня, спокойно. Само още не го знаеш. С Генко сме креативните. Ще имаш. Ще имаш, ще имаш. Проекта ми е да. Изпредставя, брат. Проекта ми е просто да взема... Иван вече прави трети успешен филм. Е, принципно... чакай, тихо. Първият български филм с Оскара. Иван завършва своята трилогия. И почва да е... Сега живота ми е да взема желязо в Валхайм. Знаеш колко... О, да. С Иван почнахме да играем в Валхайм много. И се заребихме. Не так. Представи си Иван Cinematic Universe. Да. Всичките му филми са в един универс и като минат 10 години ще включи всичките герои в един филм и ще стане някакво бас якото. Голям мастерпис ще. Представяш се, брат, да включи всичките герои, даже ние да сме злодеите, представяш се. Да ги баваме всички тия герои и накрая те да се обединят. Да направим филм. И ще го направи на две часа, както Avengers. И после ще излезе. Вече знам какво ще е заглавието на подкаста. Да. И даже после... Иван прави филм. Да. И даже пък после пък ще излезе Цаковскът на филма. Цаковскът. 5 часа ще. Да. Между другото, Снайдър Кът е много хубав. Ще ми излезе на рождената дата. Да. Снайдър Кът е много хубав. Не мога без да кажа нещо за Снайдър Кът. Кажи нещо. Ами, реално, това е същия Justice League от 2017, просто с някои допълнителни кадри. Някои допълнителни кадри и гледаш 2 часа отгоре. 2 часа отгоре, сега тихо. И нали, първоначално се викам за този филм, ще го гледам само, защото всички други ще го гледат. И реално този филм буквално е по-добър от филма от 2017, буквално следва същата история. Обаче е много по-добър. Някак си просто този филм е много по-добър. Защото във филма от 2017... Той беше много ръщат, много най-бан. Да. Значи във филма от 2017 злодея идва на земята, иска да събере трите кутии, трите мадър бокса, просто е те. Буквално не са дава причина защо този злодей иска да го направи той нещо. Докато в Снайдър Кът се става ясно, че този злодей иска да го направи, защото нещо като баща му. Не му е баща, но просто човек, който не иска да подраждава, нали, Darkseid. Реално иска да го направи просто, за да го направи горд. И нали, тогава вече арката на злодея става много по-яка. Ама този злодей на края, с рогищата е чичо на Darkseid, принцип. Нещо такова, не знам, но просто много по-яко, защото има много по-голям смисъл в самия филм. И има Darkseid, аз много исках Darkseid в първия Justice League, нали, то от 2017. Верно. И също има и Марсианския ловец. Това също е много яко, защото Марсианския ловец го нямаше в първия филм. И тук не му е толкова с голяма ролята, но се лечи, че има замисъл за самия него. Спойлер. И също... Не са такива спойлери, то отново дана се знае, че го има Марсианския ловец. Аз за първи път разбирам. Мам, нека. И също в този филм, и буквално има битката на Darkseid, амазонците, Атлантида и хората се бият заедно с сина на Зевс. Зевс и зелените фенери срещу Darkseid. Просто тази сина беше толкова сина яка. Сина на Зевс? Кой? От всичките? Беше бог, не знам. Ама просто беше някакъв бог Арес? И казаха нещо с Зевс. Май Арес беше, да. И зеления фенери и сина на Зевс се бият срещу Darkseid. Просто е толкова сяко. Той ми така си някакъв хаверът на това. Между другото, просто, не знам за вас. Просто Снайдърката е много як. Да, струва се да се изгледа тия 4 часа. Даже не минава толкова бавно тия 4 часа. Те, че трябва да го гледате Снайдърката. Да, бе бавсо. Слушайте се. Като 10 минут на песен. Дед минава като 3 минути. Да. Нали, при ако не съм харесал драмите, защото са ми някакви тъпи безмислени. Са Много ми се издигна в очите, смисъл, много ме кефят някакви драми. Ма хубави такива, смисъл. Чакай, Иване, да те питам. Кой филм ти обърна мнението за драмите? Ох, чакай са.
Жокера. Той вече изгледа толкова съпун. Жокера, бой ли се драма? В смисъл, мисля, че е драма. Е, да, драма се. Да, да кажем, да. Драма е. Чиста драма е. Ами... Аз не можах да повярвам, че супергеройски филм са го обърнали на драма, о, като излезе. Жокера ми е... Много ми хареса този филм. Басяки. Аз също и Жокер е Фара. Хубав, да. И Фара е много готин. И... А, Фара, да. Фара. Много искам да гледам Мери. Кажи... Изкуплението Шоушенг. Не съм гледал. Ясно съм. А, не си ли го гледал? Не. Ясно съм. Че сте го гледали. Хубав е филма, хубав е. Да, аз малко се бях загледал, в смисъл майка ми го гледаш и аз... Нещо си правих, обаче бях дошъл за малко гледан как... Пичвайте там правят покрива на затвора. Май беше така. А, да, разбрах. Иначе, драмите... Тя е яка сцена там. Драмите са як жанр филми, всъщност, да, с Жокера. Въпреки, че Жокера има някакъв... Жокера е драма, ма не е най-честата драма, са пак има някакви такива комиксови елементи. По-скоро. Да, трилър, повече е трилър. Но Фара се определен по-скоро, пък си е баш драма. Психотрилър, дето там ти показват самата психика на героя. Да, точно заради това е в алтернативна вселена, защото че нямаше как да го направят по-адекватно. Да, не, то Жокера и Фара са психодрами. Психо... Да. Обаче Жокера трилър. Е трилър. Фара не готин е толкова трилър. Фара е психо-хорър. Фара... Умря само един човек, май. Само капитана. Уилям. Ето, да. И двамата, бе, и Ефрем умря. Да. Ефрем, Томас, как се казваш там? Уилям Дефо и Робърт и Батман умряха. Уилям Дефо и Батман. Да, Батман. А това с Фара, между другото, ми стана интересно. И гледам, нали, там едно видео, защото, в смисъл, много бързо стана тази сцена и не разбрах какво се случва. И после, аз на половината сцени се питах това нещо случва ли се или си го представят героите. В смисъл, на половината сцени се питах това нещо. Дали се случва наистина или си го представят. И всъщност горе дълго сванах, нали, защото в смисъл и аз си го обяснявам до някаква степен, че светлината, той през цялото време се опитва да достигне до нея. Нали, такъв е жаден за нещо хубаво и накрая му се връща. Като заради тази светлина умира. Да. Батон. Да. Иначе... Това е полуката, да. Тия... Имаше няма... В смисъл, трите сцени, дето най-ново ми се набиха в главата, е... Първо, тая с Уилям Дефо като... В смисъл, персонажа му като... беше горе във Фара при светлината и от решетките изтече една течност. Давай, една бяла течност. Момент много се опуших, значи. Майонеза. Втория момент е... това с пианството. Бас яката сцена, бас и добрите актьорски сяви. Те големия вери станаха. И после се мразаха, брат. Ими алкохол, брат. Те половината сцени се обичаха, другата половина се мразаха. И се редуваше това. Точно. То... Томас и там къвто е. Дето бещики. И монолога на Уилям Дефо. Да, сеча се. Да. Аз между другото... Мисля, че двата пъти, в които гледах, защото аз гледах много преди тях и после им го стримнах на тях. Мисля, че двата пъти просто не можех да гледам сцената с русалката. Ама и втория път повече я гледах. Аз го гледах цялото, но бях извратен. Деца... Каква странна въгна имаш. Малкия прилеп. Абе, пипита. Да. Той актьор ме в другото е играл в знаете ли с Драч, тия тъпи филми. Абе, Робърт? Не знам. Здрач са едни... Здрач, знам ги, да. The Twilight Saga. Вампири си там. Не съм ги гледал, ама ги знам. Знам, аз няма ги гледам. Защо ще гледам филми за вампири? Кой гледа филми за вампири още? Майката. Реално, тия филми... Хотел Трансилвания, брат. Реално, Хотел Трансилвания е друг случай. Реално той е играл в Здрач, като нали вампир. И сега ще играе Батман. Няма лошо. Мен много кеф с мустак, брат. Пък като е без мустак ме е много странен. О, с мустак, верно е. Защото свикнах в този филм да бъде с мустак. Верно, много симпатия с мустак.
Без мустак и не е компетентен. Аз принципно мустаци не обичам, човек, защото... За Робърт Патсън? Ако имаш мустак, брат, има и брада. Ама той е голям съдър с мустак, бас пича. Абе, някои хора много по-добре изглеждат с бради. По-възможени. Не, да, да. Аз. А, да, да. Кога? 20-та минута. Да, мютнах се на подкаста, знам, че чухте. А, добре. Окей, okay, окей. Okay. Супер. Те, нищо, аз да го запиша. А, за Робърт Патисън говорихме, нали? Mm-hmm. За него. А, при Робърт Патисън той с мустака е също като Киану Ривз с брада или и толкова коса или с къса коса и без брада. Киану Ривз. Киану Ривз е най Киану Ривз с дълга коса и брада. Да. Киану Ривз е най Киану Ривз всякак. А, мобщо. Дълга коса и брада. На Киану всичко му отива, човек. Дълга коса и брада е пак си Содора. Неговата глава има някаква интересна форма, която е перфектна за всичко. Някаква... Не знам как обяснявам, а готин. Иначе, той Киано сам по себе си е много готин, такова е пичага. Обаче аз, в смисъл, в края на критиката, дето гледах за Cyberpunk, пича вика, че Киано не е някакъв много добър актьор. Смисъл, да, между другото, аз бях малко бях разочарован от представянето му в Cyberpunk. Абе ти като се замислиш, не има някакви такива моменти. Защото не прави почти нищо, човек. Само накрая му беше важна ролята и в началото, когато влезе главата на Ви. Ама дай сега да не говорим за Cyberpunk, защото това не е подкаст за Cyberpunk. Не, аз не говоря само за Cyberpunk, аз принципно си говоря за Киано. Той че си е пич, ама... Бе, добър актьор. Е, готина, да. Ама примерно не може да играе така, като Уилям Дефо. Ако Киано го пусна да играе в драма, какво ще стане? Бе, за сигурно си има. Е, има, ама сигурно някакво дървено изпълнение. Киано Ривз за Cyberpunk си е хубава ролята, но не е най-добрата му рола. Не е най-лошата му рола. Беше окей, хареса ме. Иначе, като говорихме за Киано Ривз и Стосп Майс... Май споменах Джон Уик или някой друг. Иване! О! Да те питам от вчерашния анонс, когато записаме този подкаст, анонса беше вчера. Какво мислиш за новината? Новина. Трябва да знаеш за какво говорим. Добре, не знаеш. Чакай. Филма за Ghost of Tsushima. От директора на Джон Уик, който ще прави филм така, за Ghost of Tsushima. Той ли е директор? Да, директор. Директора на Джон Уик се партнира с Sony, PlayStation. Директор на Джон Уик партнира с Sony PlayStation да направят филм за Ghost of Tsushima. Какво мислиш? Еми, развълнувам се. В смисъл, ще има яки екшън сцени, това е сигурно. Ама то, чакай сега, смисъл ще е базирана на играта или отделна история ще бъде? Е, Ваня, ако филма беше на японска, ще ще ли огледаш? Да, между другото. Да, абсолютно. В смисъл... Okay. Японска не ми е от любите езици, ама като ме кепи, примерно, играта и концепцията, би го гледал. А, сега се сетих нещо, брат. Смисъл, ако имам друг избор, ще го гледам. Сега, нали, чай да кажа сега нещо. Аз, нали сме се заговорили за филми, искам да кажа, че съм много заребен по сериали на постояк. Нали, изгледах първо Уичера, после това. Наркос, после Queen's Gambit и сега Dark почти съм го изгледал 4 епизода ми остават. И нали Dark е германски сериал. И аз уча немски и е логично на немски да го гледам. Еми не, копеля на английски го гледам. Защото езика изобщо не ми е приятен, въпреки че го уча. Е, да. Аз брат, нали седя, гледам го, викам на майка ми, че е германски, тя ме пита, що го гледам на английски. И аз викам, не ми е приятен, тя как може ти, нали, го учиш, бе, трябва на германските. И аз викам, да, бе. На германски, много странно звучи. Много по-добре е на английски, че. Сигурно съм немски, чу. На германски, чу, германците говорят немски много тъпо, бе. Българите говорят немски най-хубаво. Така е, човек, така е. Аз не мога да кажа нещо, защото още не съм учил немски. А, ти другото го имаш учиш, ама. Българите някакво грубо го говорим, пък германците някакво миличко и странно. Аз съм да уча брат. В смисъл, нали, аз уча френски. И, примерно, госпожата като говори, и като чува някой французин, той само си... Нещо си мънка под носа.
Нищо му разбирам. Ето, той така са всичките, брат. Всичките. И германците са същите, брат. Миналата година, нали, имахме германец там по допълнителния част, нали? И той едва, нали, ние го правихме на маймуна, защото той не разбира колко рим. Един му вика майките да е бай той. И той, вас хат ю гезакт, някак така. И той човек, като се ядоса, нали, говори много, много бързо такова и аз не мога да разбера кой говори. Идва при нас, брат. Идва при нас, вика, нали, темата е уикенд, нали. Идва при нас, вика, Вахенен де Тол, което значи, че Вахенен, че това, уикенда е яко нещо. Кът някой бебенце човек беше, но голям сладър. Само се ядосваш, като ползваш телефон. Иначе за друго не правиш забележки. Бас, печавеш. Искам да го върнат. Как се казваше? Кнюпел. Как? Книпел. Книпел. Марко Кнюпел. Марко Книпел. Яко. Мартин му викайте, Мартин Книпа. Аз Кнюпел му виках. Книпа. Мартин. Мартин книгата. Иначе Иване. Да? Иване. Някакви очаквания за този филм нямаш ли каз, примерно, история? Идея. Надявам се, в смисъл историята, мисля, че според мен е, ще бъде предистория, когато Джин е бил самурай. Примерно, то нали в играта има как се упражнява, но то като малък. Не е примерно пълнолетен да се бие с някакви. Очаквам, в смисъл много ще е яко да го игра актьора, дето го озвучава. Защото той не е, в смисъл актьора... Така като гледам си физически здрав, сигурно ще прави някакви тренировки, ама ще му подхожда да го играе. И да, сигурно екшен сцените ще са много яки, щом режисьор е на Джон Уик. Брат, напоследък много проекти по игре, нали? Кинопроекти въпреки че и сериали ще има, нали? Ама не знам, холивудски проекти, арете да го кажем. По игри се появяват. И даже всичките изглеждат много добре, честно казано. Mm-hmm. Новия Mortal Kombat изглежда много як. Еми брат, аз имам чувство, че ще плопне. Брат, аз съм гледал оригиналните два Mortal, да? И буквално този филм изглежда, че е слушал всички целият критизъм от първите два филма и ще ги оправи в този филм. Абе, не знам, защото един филм... Много як. Бях гледал някаква косация на Кимо Фен и той е бъд тъшак. Ама, Иване, ти си гледал от YouTube, ти не си го гледал. Ти играл ли си Mortal Kombat? Играл съм, да. Коя? 211. Мисля, нищо не мога да правя, не мога да играя, ама се кефя. Брат, просто гледай първо филма, после виж трейлера на този последния и ще видиш как буквално правя всичко от грешките на първите два филма. Просто много яко изглежда. И Resident Evil също. И Resident Evil на 9 септември ще да Resident Evil филма. Аз бях гледал един от филмите, бъдата шака беше. Да, ма този филм ще е хубав, защото този филм... Так. Да. Resident Evil филма, щом ще излезе на 9 септември да го гледам на кино. Аре бе. Лятна вакансия. Дръж си очакванията, ниски няма да си разочарваш. И без той пак... Дома моловете са отворени тогава. И без той пак ще трябва да дойдеш с мен, защото няма... Сега ние имаме големи очаквания да отворят кината за април за Mortal Kombat. Да. Защото иначе у нас. То Mortal Kombat кога излезе? 16 април. Да. Тогава. Иначе да, Resident Evil звучи яко. Още нещо излизаш на 16 април. Аз много се зарибих по Resident Evil поредицата. Много ми харесва да са игрите. Освен ремейка на 3. Да, кажи, Иване. Нищо. Сетих се просто нещо. Отказали се. Иначе, какво питаш ти, Гинко? Още нещо ще излизам на 16 април. Ма не мога да сетя какво беше. Някаква игра ли, какво беше? Не, аз ти казах, че на 26 април ще за Days Gone за PC. Значи, то същото, брат, 10 ден разлика, който интересува. Да, променяш първата цифра и си готов. Иначе да, има много проекти по игри. И Sonic филма, и The Last of Us. Искам малко да смена темата. Да.
Напоследък се заинтересувах от небостъргач. И не гледам буршкалефът, някакви турове. Защо небостъргаче? Чакай. Не знам, защото исках буршкалефа да разбера малко повече за тази сграда. И нали, гледам някаква класация. Всичките сгради, нали? Значи всяка година коя е била най-високата сграда. И 60-те, края на 60-те е било това, World Trade Center. Кулите. И тогава викам, чай малко да се поинтересувам и от това. И отварям и гледам, хиляда пъти гледах как шибания самолет се разбива в кулата, брат. Не знам що го гледам, ама дали е лошо. Голям пранк, брат. То... Кое бе? Еба. Как се спрял да рекордваш? А по някое време съм спрял. Е, как се спрял? Какво станало? Какво? А, чакай малко. Иване, моля те, има пранкове, че тук други ми говорят. Не, чакай бе. Колко ми ти говорим? 20 колко? 31. 30. А, ясно. Какво стана? Нищо, изпуснал съм няколко минути. Нещо се е спряло. Както и да е? Не. И как се е спряло, бе, брат? Ми не знам. Колко минути си е рекординга? 23. Продължаваме. 8 минути се стрела. Да, продължаваме. Аз... Все пак ще трябва да правя някакви тъпочи. Иване, аре моля този човек. Ма брат, какво направи? Бе така си спря. Кога е спряло? Изтриваш се подкастите като ги запишеш. Можеш да спираш, защото нямаш памет. И файлът ти става много голям и ти го разделя на два. Ти реално, дори да си справя рекординга, пак трябва да имаш запазен на първата част. Да бе, аз имам запазен, спокойно. Колко добре. Е дълга? Значи ще режем част от подкаста. Ма трябва да разбера коя е. Значи 23-та минута някакво трябва да гледам. Както и да е. Да, продължавам. Оф, това ще бъде ужасно едитване. Много трудно ще стане. Паре да продължаваме, моля ва, че тук други ми говорят, имам някаква друга работа. Устеги, бе! Устеги тия педали! Брат, че се бръсна само заради тебе. Значи, утре сме така, ще се срещаме. За първи път, подчертай това. Да, и той ще се обръсне за първи път в живота си. А, пичо е моя грешка. Добре сме. Педалас. Голям пранк е, бе. Само даже не съм подкатал пранк. Даже не казвам. Не. Само записите ще са два. А, окей. Okay. Значи сега от колко време записваш? Достатъчно. Окей. Okay. 33 минути общо, така ли? Еми, да. Окей сме. Най-много съм изпуснал на 2 минути. Да продължаваме пълва само. Да. Значи... Ми так ти какви очаквания имаш от Варна, бе? Ма аз съм ходил във Варна, сега да ще кажеш, че не съм ходил никога във Варна. Какви очаквания имаш от... Ти не познаваш напълно, бе. Не знаеш как да стигнеш до общината. От Гранда. Еми, от Гранда... Не знам, да, хайде. Пишете в коментарите дали обичате Варна. 30% съм минал от Варна. Едва ли. Не вярвам да съм минал 30% от Варна. Някъде там. Ама, може 15% някъде или 10% да не помня. Са, кога съм в центъра? Ма не знам, ма не си го спомням много добре, ма съм ходил. То центъра, брат, всеки ходи като посети град. Не само Варна, всеки град, който го посети, това е първото място, което посещаваш. Защото по-туристическо такова. Де да знам, хайпнат сме много за това. Аре, дойте в София си ви. Иване... Аз в София ще дойде евентуално на Комикона тази година. Иване, искам да те питам нещо. Ти като селянин, да ми кажеш
Кой живот предпочиташ? На града или на село? Какво? Кой живот предпочиташ? На града или на село? И сега мога ти кажа. Е, да, това питам. Той не искал да размисляваш. На село мога ти кажа. Е, кажи ми де. На село, село, село. На село, защо на село? По-спокойно е. Няма трафик. Какво означава по-спокойно? Какво означава по-спокойно? Еми, брат, смисъл в града, смисъл като съм на училище, няколко пъти чувам някакви там сирени, аларми, глупости. И това да безпокои. Не, че ме безпокои, ама дразнащо е. И как ще е дразнащо? Еми... Поне на мен не ми е дразнащо. За теб може да не, защото ти си свикнал. То на мен не ми прави впечатление, брат. Не, между другото... Стъкло. По-чист въздух. Кажи ми така. Добре, слушал това е добра... Слушал си птичките. Това е добра слушал причина. Слушал си птичките. Ето има върна, има птица, брат. Има два гълба пред нас. Два гълба има. То в кварталите няма толкова гълби, колкото на центъра. Брат, в Унгария, в Будапеща един път отивам. Седно ходя всеки ден. Значи в Будапеща, брат, нали? Ще слизам метро, да ползвам. И по пътя, на едно място имаше поне 100 гълъба, брат. Е, баси гъстото беше. И аз като ги видях тези гълъби, брат, почнаха да бягам към тях и те избягаха. Беше много яко. А какво ще я кажа, бе? Да, давай още причини, защото предпочиташ селото. Да. Мога да стигна, където си искам пешашката. Няма да дам пари за билети. А между другото, като стана дума за билети, два пъти, последните пъти, като бях в трамвая, ме хванаха без билет. И последен път... Е, купуй си билет, бе, брат. Напоследък има много контроля, бе. Знам. И аз си минавам такова и да пича, и аз имам карта, нали, ама тя е изтекла при половин година. И ва картата я показвам, и той вика, о, изтекла, на колко си го имам, че? Аз викам 15, и той вика, аре, стегни се, бе, при такива глупости. Ми, не стави престъпни като малък, бе. Окей. Оставаше глупа темп. Окей, айде, че, чао. А сега имаме една история, в септември, като бяхме на Дъскал, нали, взимам си карта, и първа път окей. В мене, втория път я забрах в другите сегащи. И седя там, нали? Бра. Майка ми ги спира. И се прибирам и гледам на масата ми остава изпраната карта. И викам, фак, всяко ще правя. Някаква много странна. Там малко се беше изтрил от самата карта, но беше ясно, че е карта, нали? И тя на следващия ден в туба с тази тъпата карта. Показвам я. И тя, окей. И... Проблема беше, че оставаха 10 дена от октомври и си мислих, че все някой ще ми направи проблем. И имаше една контролер, където ме пита, ти да не се изправи? И аз казвам, да. И тя ми се изхили, брат. Между другото, за това да не селенен или гражданин, имам някои много големи предимства на селския живот. Селския живот не е гаден живот. Ама... Е, естествено. Ама... Иван е казал, че е гаден живот. Иване, ще да питам за селото. Иван е живял в... Иван е свикнал на селското. Иван, града, в който живее, близо е София. А София е... София не е лош град, ама просто... Съква в някаква степан. Абе, аз съм да кажа аз нещо. Перфектният човек да кажа след... каква е разликата, в смисъл да избера след... града и... След 100 години София и Перник ще бъдат един град и Рударци ще е част от тях. Рударци ще е квартал, да. О, да си е бъдат Рударци май, ще бъде квартал. Да. Рударци ще бъде квартал на София тире Перник. Ще ме боли. Сигурен съм, че ще стане. Иван ще го бъде кръстен. Щом във Варна Виница стана част от града, стана квартал, беше село преди, значи Рударци ще стане квартал на София. Даже и добре, че има такъв случай. Ето, виж са, то... Така става, като се застроява. То май Драгалевци беше, не съм сигурен, не знам къде беше. Както и да имаше един квартал в София, дето са си само къщи. И той Рударци си още. Еми, било е село преди и чрез застрояване са го присъединили. Рударци... Ай, големичко си Рударци, не е малко си. Не е шига работа. Е, има... Не се бави с Рударци. Има басейни, глупости.
Има бъсени, Иване, да. Ще да питам за какви са ви забавленията, какви ивенти има в Рударци? А, е от това малко куцаме. Еми, ето това, да, това, примерно, това е един проблем на селския живот. Ние ще си намерим винаги. Принципно домашните са много готини. Аз у нас не обичам да идват хора. Но аз че няма да у нас. Ама... ти да ходиш в тях. Да. Бас, пича. Това е най-големия газар от Рударци. Така е устроена, в смисъл, че... Защото да не ти пипат нещата, обаче ти пипаш техните, нали? Чай, за какво става въпрос? Така е устроена, че може да се съберем бая хора. За какво става въпрос, че не разбрах? За домашни партита. За за рударския нощен живот. То е ясно, че никой няма да прави... Най-трударци. То никой няма да прави домашни партии в тях. Кажи ми, какви заведения има в Рударци? О, кръчмата... При кмета, имаше едно на име печенето, дето от 3 месеца работеше и аз 3 месеца се канах да отида и затвори. Кръшмата ти ще кажеш, че хубаво там си пил с дядовците, брат. Така се казва, бе. Всеки му казва кръшмата. Мукни малко сега. Еми, само беше, на кръчма ми, преди так. Преди беше кръчма, преди беше кръчма. Обаче, при да кажем половин година горе-долу, година вече има, и правиха голям ремонт и сега е по-скоро като ресторант. Окей, Иване, друг въпрос. Ако някой от зрителите ни реши да посети Рударци, нали, да бъде турист, кои дестинации ще му препоръчаш да види в Рударци? Басейните. А някакви културни паметници имате ли? То планината не е често Рударци. В самото Рударци говорим. Тихо, бе. В самото Рударци... Някой кон да яздеш няма ли? Има. Някой магара да намериш такова. Има кон на база. Има кон на база, ле? Бас якото. На моето село, човек. На моето село учим. Чай. Колко често яздеш кон? Не, аз там не съм яздил коне. Принципно... не ме кеме толкова да... Не обичаш коне? Не, че не обичам, но просто яздил съм... Бива, готина. Чай да ти кажа... На моето село... Ма, ако има хора, дето искам да яздил коне, да дойдам... Брат, стига. Няма, че те прекъсва. Значи на моето село, човек, вземам колелото. Тръгвам си и към... Да видим кой ще намеря в село днес. И слезам там... по пътя, който е за другото село, защото нямам кога да правя, и гледам някакъв кон, брат. Сиди пасе си свободен, нали, стои. И аз го гледам, и той ме гледа. И се приближава малко към него, и той избяга. А, какво ще я кажа? Ние имаме и стадион, между другото. Да, знам. Помня, Сиван, първото ни висе, май беше, или едно от... Много от първите ни, буквално влизам и той мъкни малко, сега се прекъсва, и аз влизам и той ми вика: Ей, Симфор, ти знаеш, че аз ще кося стадиона на Рударци? Хвалят се, че е роб. Не беше от първите. Не съм ти викал Симфор 100%. Не, Симфор ми каза, даже тогава съм сигурен, че не сме знаме. Точно Симфор да ми каза. Или Лорде, ма въобще не ми казвам. Поли отдавна се казваш Симпорде, ме така. Не съм ти вика Лорде. Няма, точно като вие станахте генерале, аз бях Симпорд вече. Ехеле. Anyway, какво ще е друга кажа, бе? Между другото, знаете, замислих се. Да, си ти. Наскоро, че започнахме подкаста, защото искахме Старо с България да започне той да прави подкаст. Нали си го спомняте? Да, казах го това за трети път сега вече. Да. Не, чакай. Иска да видя първо да си го спомняте, обаче още не е почнал да прави подкаст. Аз очаквах още от първите 3-4 епизода, чакай, подкаст. Да питам нещо. Когато той започне да прави подкаст, ако евентуално реши да го направи, ти искаш да спрем подкаста ли, нашия? Не. Или да сме по-добри от него и да го ебаваме. И това, обаче, защото
Ако изкараме пари от нашия подкаст, той ще ми даде по-малко. Докато изкараме пари от този подкаст, ще взема, повече. И затова. Пак е по парите, Димитър. Аз признавам, между другото, че напоследък ми са много за пари. Той си го признава. Еми, налага се, налага се. Да. Налага се да разбираш от финанси. Какво ще ви кажа? Добре, после ще задам въпроса. Кажи, Ване. За животните. Имам опит с много животни, между другото. И... Много ме киви да виждам крави. Ма не си доял, нали? Имаш фетиш към крави. Не съм доял крава. Май бях пробвал да доя коза. Или поне бях пил от... млякото го бях пил. Абе, бабата издила козата. Не беше преварен, не беше варено, ми го даваха така, млякото се стаси. Чисто? Без пречистване? Ужас, аз не бих пил. Аз бях... Аз на 6 съм тъп и сега откъде, знам, че... Брат, мене баща ми е разказвал... Не ми хареса и викам, става. Мене баща ми е разказвал... Забидя бабата. Аз съм доял коза и между другото да ти дам един съвет, ако доиш коза, не гледай надолу и не мисли да кремираш. Баща ми е разказал, че Чичо ме, като е бил малък, буквално е отивал при козата и е пил и буквално лягал е под козата и изтискал е те просто да пие. Мяко. Ебате страната. Да, Иване, сигурен съм, че скоро ще ми доиш коза. Искам през 2021. Не, така, аз мога да говоря. Чичо ти проверил ли какъв пол е козата първо? Не знам. Ма тото ми го разказва, аз знам даже дали е истина. Той просто ми разказва, че е чувал тъй. Не знам дали е истина. Иначе, Иване, искам до края на 2021 да издоиш коза. И ще опитам млякото. Аре, Иване, бъди мъж, бе. И... Ау, граждани обясняват на себе. Ама, гражданите са доели коза или поне аз съм доял... яздил ком, брат. Ти не си яздил ком. Аз съм доял коза. Не, яздил брат, съм ком. Всички селски неща, които ти като селянин не трябва да се правил, гражданите сме ги правили, пък ти не си ги сме ги правили, човек. Да. Дърва кога си рязал, брат? Кога си... Много пъти. Кога си сял посеве, човек? Никога не си сял посеве, сигурен съм. Огън палил ли се? С дърва само. Да. Добре. Без запалка. Без запалка. Без запалка, бе. Не съм... Кибрит мога да паля. Поне не ще правя. Ма то е по-скоро за... Поне нищо е правил. Правил за всички неща. То е по-скоро за лагер, човек. Не, вярно, не си доял коза. Не си доял коза и не си яздил кон. Не, яздил съм кон. Поле си яздил спръснен. На сестра ми на рождения ден яздих кон, да. Не съм брои да те ритмам. Докара да са кон на рождения ден сестра. Какво да се брои? Не се брои да те ритал коня. Той ако го ритне, ще умре, бе, човек. Не, няма да умре. Баща ми го ритал кон, като е бил малък. Еми... Няма да умре. Иде ми да пусна разговора. Мене му е страх да се доближа до кон, защото му е страх да не мога да врем. Защото... Брат, аз... Не, ако те види коня, няма да ударя. Ама ако се приближна отзад и той да чуе, ще ритне 100%. Мен винаги ме е страх да ми ритне ташаците, защото ще става стерилен човек, то е ясно. И затова гледам коня да ме види, тогава се приближа, нали, да му пипна главата. И това да е. Кажеш зад коня? Еми, да го заобиколя, примерно, да я знам. Чакай. Като каза какво ще правиш зад коня, се спомнях за едно видео. Какво беше това? Някакви дни за Коледа. Ама какво беше, 12 дни до Коледа, ли? С уния... Не знам. С Елена. Помниш ли? Да, Елена. Нещо не мога да вдяна. Ти не си го гледал, ти казвам. Ти не си го гледал, бе. 12 дни от Елфи. Да. Така се казва на Елфи. Сетих се, да. Сетих се. Да, да. Трябва го гледаш. Ема да го поставя. Имаш едно суперегано с нещо. Брат, всички са... Имаш как дядо Коледа сибички и тая баба Коледа идва там и... Някакъв такъв беше един от клиповете. Имаш един клип, той е най... Как да го кажа? Най-неизвъртения клип от... Той клип. С дядо Коледа как отива да остава подаръци. И джуджетата изкачат, нали? И дядо Коледа така се насира, че се скъсва отзад панталоните. Има се вижда газа.
Как най-неизвратено, бе? Е, най-неизвратеното, защото после пък имаш... Не, най-неизвратеното е, дето поставя подаръци, нали така се... А, такова. Как го кажа сам? Не, трябва да има поне едно, което да family friendly, брат. Не. Не, няма нито едно. Абе, надвесил се така, надвесил се така на това, когато остави подарък и му виси там мъжествеността и там един елп с една пръчка. Пръчка? Имаш пък, имаше, тото и даже май финал на видеото, елпа свързва коледните светлинки. Светито ли? Обаче не успява да свържа двата края, затова един край се го пъха отзад и другия просто се го свързва с пишката. И светват. Демонетизация! Ой, ой, ой. Да, извинявам. Без че няма монетизация, брат, за демонетизация говориш. Значи ще си говорим каквото искаме. А, да, бе, значи, свободно така сме слово. Тръгнали. Не знам, за мен най-извратените са яйчен пунш, дето също се на йетито белия сос. И дядо Коляда и баба Коляда като се... Подскат. Да. Да. Ще я питам, И баба Коляда вика, шоу, Санта, но! Ще я питам по-рано, когато не помня вече за какво говорихме, ама този въпрос го запомних. Каква искате ви първата работа? Никой да е. И кога? Първата работа? Никой да е. А кога? Кога, Иване? Кога? Ако? А, никой да е. Колкото се може по-скоро или кога трешиш? Колкото се може по-скоро... Първата ми работа искам да е... Не знам. Първата ми работа искам да е нещо с editing и да е на 16. Ма не мечта, не мечта на работа. Няма да получиш, от сега ти казвам. Не ми е мечта на работа, просто Starting. Искам да ми е първата работа. Еми няма ти първата работа, едва ли, едва ма ли не има такова. Ма не някакъв профессионален editing, човек. От тия простаци, дете си пускат обяви в нета, бе. И хората им плащат да им идват тъпите ви, да. Ето и няма да е full time. Минали ще е работа, бе. Ти не даваш подробности, бе, човек. Може да... Добре, първо да е фултайм джоб. Макдоналдс. Не, KFC. Аз. Не, просто кажи фастфуд чейн. Айде фастфуд. Фастфуд. Що, Иван? Не ли беше социален тип, бе, човек? Как няма да правиш храна за хората? Социален тип. Ми да, ти нали се лафиш с клиентите. Да? Еми. Ще съм като той е на Subway. Той брат е бахте пече. Много срадам, че го намерих. Брате, днеска отварям това и оня ден беше 400 хиляди, сега са 700 хиляди. Давай, брат, аз като се абонирах беше на 99 хиляди, сега има 700 хиляди, бахте лудя. Аз си мангава. Между другото, да ви питам... Не, аз бих помагал на баща ми. С там с работа. Той ще плати ли или безплатно? Но, ми... Не знам, бих му помагал и безплатно. В смисъл, аз съм му помагал. Разгъл... То между другото... На Софийски мачове ти... като ходи. Чакай. Ти като помагаш на баща си, това е с едно един вид... И му връщаш услугата, за дето те издържа. Нали разбираш? Може да се каже. Това... Еми, ако, смисъл, той като да, ходи на оферта, мачове. На оферта е да работиш за вашите и те там да те издържат. Да, ясно ще. Значи, принципно, при пандемията, защото сега с пандемията е кофти, трудно мога да дойда с него. Защото, нали, има си екип, глупости, както и да е. А иначе при пандемията много си кепих да ходя на софийски мачове. Защото, нали, една голяма част от българското първенство са софийски отбори. И, нали, ходим там на различните стадиони и аз му помагам с камерите. И после седим в камиона, матча си върви, аз прямо като угодня, наблизо има дюнери, бургери и си е кеф. Еба с хемаджата. Бра? Еба с хемаджата. И бих дошъл, в смисъл, веднъж като бяхме на... Някъде на море бяхме, в смисъл, около Китен. Гърция ли? Не, Варна. Не, до Варна бяхме. Да. И аз ходих във Варна. Само във Варна не ходи на море. Бях на матча да му помагам на Варна. Викам си, тя реше дойде,
Много готин беше. Не, не помня дали беше Варна или Бургас. Във Варненската област винаги е готин. Бащата на Иван днеска беше в Добрич, той не е поискал да дойде с него. Той още е в Добрич. Той тук ли ще спи? Не съм поискал да дойде с него, да дойда с него. Ти откъде знаеш, бе? Поискал ли се? В смисъл аз... ми би искал... Ай, кажи, не, няма да се сърдам. Не, бе, въобще не ми... Той като казва... А, защото имаш даскало, да, разбрах. Не, не само за това. Аз отивам в Добрич, аз изкепих такова. И първата ми мисъл... в главата ми излезе. Е, са при Митака, но му предаде поздрави, ама няма как стана, нали? Ама... Просто на такива по-далечни дестинации няма как да идвам с него. Що на софийски мачове не идва, значи... Ама той... Къде е Добрич? Ти не ми каза... чакай, той тук ли ще спе? О, не сигурно пътува. А, окей. Да го питаш после как беше Добрич. О, да. А, иначе, чакай, много лични разговори почнахме. Дай си нещо по да. Така обща тема. Е, нищо бе, няма проблем зрителите да научат повече за хората, които гледат в момента. Ако искате да научите... Не разбраха баща. Ако искате да научите колко дълъг е малката цака, абонирайте се за нашия OnlyFans. Но да. О, да. Нашия OnlyFans, който не съществува, но скоро ще съществува. Принципно $10 е това. Може да пуснем сърва да и пак ще измислим. Е, зависи от тебе каква цена ще сложиш на OnlyFans. Ще направим колаборация с Вели Георгиева. Много кефи такива кежуал разговори, брат. Как си говорим по рано неща? Цаката... Бахтякца. Цаката Хикс. Цаката Хикс. Вели Георгиева Хикс. Тези двете. И здравейте, момчета! Айде да направим подкаст с Вели Георгиева и да я накараме да започне с здравейте, момчета. Тя ще направи интро. Ще съберем 100 000 гледания. Да. И 50. Мале, брат, представи си. Ще мине Star Wars България. И вместо да напиша Вели Георгиева гест, ще напиша тези двете. Как мъкнахте? Просто мълчах. Не знам и аз. Я вие кажете гражданчето такива. Кажете вашите любими предимства на градовете. Кое? Какво? Предимства? Аз казах предимствата на... Сащика, брат. Сащика. Също така. Значи първото, имаш богат избор от забавления, брат, имаш дискотеки, имаш барове, имаш ресторанти, имаш такива за бързо хранене, не би ги нарекал ресторанти тях. Имаш културни паметници, имаш театър, имаш кино, имаш молове, когато са отворени, разбира се. Освен разнообразието, града е голям, нали, може да се разхождаш, може да обиколиш целия град. Сутринта, примерно, да се излезеш да потренираш, нали, на бягане да направиш. Освен това, готино е да караш колело в целия град, брат. Супер е. Варна, сега това е конкретно за Варна, имаш море. Ако не тъгно с тлайната на Аспарухово, можеш да отидеш на море. И ми така, я добави, че не се сещам за друго. Ще се сетя. Ми да знам всъщност, само забавлението за мене. Има и големи евенти, които ги няма в селото. Да, но също и... Има и повече хора. Има и повече хора, брат. Също в градовете имаш по-добро образование, въпреки че нещо време кой го е бе. Също... В България няма значение къде учиш. Да, в градовете също... Градовете може да имаш повече приятели, някакви такива работи. Да знам. Повече гледай колко са ти стабилни приятелите, отколкото какво има количеството. Да, но примерно в селата, нали, сега родарци е изключение, аре, той е... Да, между другото, в селата, ако... Виж сега, чай, моето село има 300 жителя. Много малко село. И там други 0-4 няма. Аз съм единствената 0-4 в това село и, нали, нямам приятели. Във Варна, 50 класа, брат, 0-4. Шибания випуск е огромен. И
Така става, може да се намериш приятели доста по-лесно, отколкото в село църква. В моето село пък има... Всички са стари, има само две деца, нали, близо на моята възраст. Въпреки че един е по-малък, другия е с една година по-голям от мене. С тримата не съм се чувал 3 години по принцип. Прав, децата са лапети, човек. Ама, само лапети и идват лятото и живеят, живеят в София. Запознах с един печага, който е от Варна. И, нали, в този село се виждаме лятото. Ама... Цяло, нали... Един час. Давайте. И? Какво стана? Ми не са точно, че... Кое е селото, бе? В градовете просто може да имаш повече контакти. А кое е селото? Богдан. А Иван, на тебе как не ти става скучно на родърц? Като нямаш по-разнообразна работа. О, кой казва, че ми става скучно? Значи ти става. А като ти става скучно, решаваш ли да отидеш ете до София за малко? А, не бе, аз принципно... Не, принципно с приятели си ходим до София до мола. Да си гледаме кино или нещо. Не, ще си правя София. Аз се бях замислил... А, между другото и в Перин бях ходил в... С и много готини хора се запознах там. Басяките са. Хиле, правиш връзки. Иначе... Супер, Иване. Аз бях замислил... Чай, в Русе, примерно. Ако ти стане скучно от Русе, дръж, ще си кажеш ли, ай ще отида до Румъния за малко. Винаги съм сигурен с това нещо. Ако живеях в Русе, да отида в Румъния там да видя кой има. Иначе... Иван, всъщност не, сега стои интервю за Иван, бе. Ние на Иван му направихме интервю, бе. Не е ти биографичния подкаст. Тия въпрос трябваш да си ги запаниш за 10 октомври. Добре. Искам да питам Иван още един въпрос. Иване, топ 3 български градове. Сега, това че аз съм отварен и ти си удобрич, не означава, че трябва да включваш в класацията. Твоето мнение, твоето искрено мнение, искам просто. Ще включа София, защото много ме кефи. На кое място? Да. Море няма. Други градове. Да, ама има река. Море няма, ако толкова. Има планина. Море няма. Не. По-безинтересна планината. Някакви каманаци, као и ко толкова. Велико Търново много ми харесва. Само се измърш. Кой град? Велико Търново. Окей. Колко пъти си бил там? Няколко пъти. Харесва ми града. Окей. Веднъж като бяхме на училищно пътуване, се разхожихме и много ме кефише. Съм дански. Велико Търново... И аз мучам съм дански. Съм дански град. Да, яке. Но не колкото Варна. Не бе, хубав град е. Наистина е хубав град. Три са ми това. Интерестинг. Да каза Перник. Окей. Ай, Перник, чакай, бе, забрай. Чай сега да анализирам. Не каза един... Ти си посредствен софийски селянин. Не каза един друг град, кой започва с П. Не казвайте кой обаче. Аз май сетих, ама да я чуем. Не казвай кой. Не си казвай предположенията. Ще го напиша на лично, да видим дали е той. На град не се казва. Той е ли? Там не съм бил. Как не съм бил, бе, Иване? Или ако съм бил малко. И аз не съм бил, ме искам да отида. Аз съм ходил и спомням на едно място, където имаше ни тъпи плочки, брат, и викам бахте тъпия град. Иначе, България е хубава държава. Културата, да. България е хубава държава. Ти като си на морето и не си хубав планетен, нищо не може да кажеш. Брат, не обичам планина. Брат, планината е... Ама иска да изкачи Пирин. Какво му е... За разнообразие. Няма да отидеш на хотел на планина, какво му е толкова звълнуващо. Дязвам.
На море е по-яко, защото нали имаш море. Ама планина си... На море може да е беш човек. На море може да е беш. На планина къде? Къде ще е беш? Планината може да се срути. Всеки си има различни предпочитания, бе. Някой харесва планината, повече море, други повече. Планината може да се срути. И какво правиш тогава? Хуй. Не знам, аз ако ще да се премествам от България, ще да уча някъде, където е топло през повечето време от годината. Защото, не знам, не обичам студ, човек. Зато и са кефа са на LA, кефа са на Флорида, защото са някакви топли през цялото време на годината. И си ходят с къси ръкави винаги. Януар месец с къси ръкави. Аз ако се преместил от България, бих отишъл просто в някакъв... Не бих отишъл в най-големия град просто. Съм... Е... Не, то... не знам. Не искам в прекалено голям град, но не искам в прекалено малък град, ако ме разбираш. Да, разбирам. Аз принципно не обичам небостъргачи, нищо че се интересува малко, ама не обичам да има около мен, защото имам чувство, че има някаква фобия, че ще паднат от кърме, брат. Огромни сгради, прекалено огромни, не трябва да има огромни сгради. Добре, че в Европа не правят. Генко вчера играеше Cities... как се казваш то? City или Cities? Cities Skylines. Cities Skylines. И мислех да го ебам. Чай, аз ще кажа сам. Обаче мислех да го запазя за утре. Исках да ребилд на цялата Варна. И, нали, трябва да си направиш там терена. Има някакви сайтове специални, от които се прави, нали. Направих си го. Стана като Варна. И викам, да, почвам. И почвам да правя там тая магистрала Хемус. Как влиза във Варна. И сложих едно парче път, се отказах, брат, бахте тъпата игра, си казах. Аз сих да го ебавам, Генко, обаче... Да, и аз винаги така. Три пъти почех да игра, три пъти си изтрих. Аз сих да го ебавам, Генко, обаче си викам, опаре за утре, ще го оставя. Нищо ще ме ебаваш. Аз ще бъде да ми ебаваме даскалото. Да. А, я утре се снимайте, бе. Как? Е, ще го направим. Брат, всеки не каза да се снимам, ще се снимаме много ясно. А иначе... Но, по-педераски, иначе. Е, няма. Иначе, Иване, аз да видях, че играеше Crusaders Kings 2. И ми стана интересно. А, да. Какво ти мнение за Crusaders Kings? Защото си преди се подмазваш на Генко. Еми, вижда, не се подмазвам на Генко. Просто... Hearts of Iron ме... Кефи, така интересна ми е. Нищо, че не знам как се играе, ми изглежда ми така интересна. И си камаре, са Hearts of Iron, безплатно е. Ще пробваме, не. Не е безплатно. Подобно, нали? Ама средно е... Как бе? Hearts of Iron не е безплатно. Crusaders Kings 2. Ще пробваме, не? Така. Безплатно е. Може па и да ми хареса. Много ме обърка, бе, тъпата игра и се събира. Искам сега ви кажа нещо. Hearts of Iron 4 е, може би, най-простата игра на Paradox. Всички останали са им някакви доста по-сложни. Hearts of Iron 3 е двойно по-сложна от четвъртата. Skylines толкова е сложна. Еми, аз обаче не се опитах да я разбера. Сигурно е доста по-проста, ама изобщо не се опитах да я разбера. Ти значи се отказва, защото Hearts of Iron е много проста. Не. Не, защо се отказах от City Skylines? Защо? Защото не знаех къде сложа шибаната магистрала, брат. не можах да си... Смисъл, нали, имам си картата пред мен, нали, мога да видя къде, ама не можах да го измисля как да го направя. Прекалено голяма ме дойде. А Иване... Самите завой не можах да разбера как се прави, се изнерви. И реч, което не. А Иване, ти да те питам... Ти значи се отказа от Hearts of Iron, защото ти... Не, от Crusaders Kings, защото ти се сторила много сложна. Кажи ми просто да или не. Почнах такова, ми... Аре го кажем да. Значи... Сега ще се оправдая. Значи, чакай, не, мукни малко и ти, бе. Значи, що му се отказа от Crusaders Kings само заради това, че е била сложна. Не само заради, но това... Отказвам се от Crusaders Kings, защото е била сложна. Не да почваш да играеш World of Warcraft. Той ми е съвета. Те игри не са за всеки. Между другото, доста мой любим е Hearts of Iron. World of Warcraft е MMORPG. Сега е супер сложната игра. Доста мой любим е Hearts of Iron стримър. Играят и World of Warcraft. Са много добри на двете игри. World of Warcraft е супер сложно, защото имаш толкова неща, които да следиш. Имаш към 40 няколко слота за магии. Имаш към супер... Мапа на тая игра е изключително голяма. Мапа на тая игра има 4 континента.
И всеки континент с по 27 зони. Аз мислях, че вчера е сложна игра. С по 27 зони всеки континент. После имаш супер много босове, имаш различни националности в Warcraft, имаш различни кралства в Warcraft, дето имаш доверие към това кралство. И просто... Какво имаш? Доверие. So, а не, а, репутация в това кралство. А, аз как мога да стана шеф на нещо? Какъв шеф? Как те е шеф? Ева, шеф на... Алайенса. Не можеш да станеш крал. Как те ще станеш крал, като... Ти ако станеш крал, ти ще управляваш... ще управляваш три континента в тази игра. Ти не можеш да се случи. Може да станеш... Може да влезеш в гилдията, ма не знам как. Аз между другото, аз много игри се отказах, защото не можех да правя нещо, което си мислех, че може да се прави в самата игра. Примерно, сега Hearthfire не съм се отказал чак толкова, ама сега по-рядко игра. Първи път като играх си мислех, че мога да си направя мой лидер. Да, или моя партия. Това си мислех, че мога да се направя, обаче не може. Иначе да въпитам, пак да говорихме за игри, няма как. Напоследък много се интересувам от някакви супер лоши игри, деца направени. Ма някакви такива супер лошите игри. И да въпитам за ИЦИ, чували ли сте играта ИЦИ? Кой? ИЦИ. По филма на Стивън Спилбърг. Даже не знам филмите на Стивън Спилбърг. Извънземното филма, знаеш ли? Това? Добре, това знам, го знам, да. Добре, ясно е, че знаете играта. Това е била игра за Atari. Нали, конзолата Atari. И тая игра е била толкова лоша, че са заробили към 700 000 копия на тая игра в пустиня в Ню Мексико. И са заробили тия копия. Са заробили тия копия. Баш в най-тъпия щат, човек. Да, в пустиня, нали? Са заробили тия копия. И след няколко години, през 2013 май беше, тръгнаха, направиха ивент, в който... Чакайте, че имам работа малко. Евгений, продължаваме. Как му е писрадата на това да се откаже? Тук сме така мултитасква, но много лошо мултитасква. Значи, аз сега проверих тази игра и... На пръв поглед е много шиба на веждрото. То самото извънземно и във филма, и в играта да изглежда тъпо. Кой бе? Елия, нали? Да. Между другото, аз... Не знаеш... брат, на корицата какво е? Самата игра какво е? Чакай, тук съм. За какво сте да говорихте? Ми так видях играта. Да. Корицата човек някакво яко, играта някакви лайна. И той е Atari. Как се казва? Как се казва? И той е Atari, бе, брат. ИЦИ видео гейм. ИЦИ да гейм. ИЦИ да гейм. И той е Atari, бе, брат. Аааа, да, видях в някакви камъни някакви копия на играта. И той е Atari, да. Та, и значи са заробили 700 000 копия. И през 2013 някъде се организира ивент много хора, в който са заговорили, са решили да ровят в, нали, тази дупка и да намерят работещо копия на играта. И са успели, между другото. И после... И работещо, те са имали конзола на Atari, те там са играли. И после загледах в eBay, ми стана интересно, и копия на играта струват по 400 000 долара. 400 долара, не хиляди. 400 долара. За Мунда няма ли? Ако имаш, щях да игра. Искам да видя просто за какво става въпрос. Искам да проверя дали някой е правил клипове. Правил е, да. Правил е, да. Правил е, да. Тъй, иначе Atari е много хубава. Много хубава конзола, между другото, Atari. Много хубава игра има за Atari. Ама тая не е една от тях. И пак не се записва. Иван е... Та шега е много тъпа, вече спре. Глобилата пъти се е шега. Ти беше най-тъпия опит, между другото. Да. Сега. Аз предлагам да спираме подкаста. Ясно, между другото. Мисля, че дворна съм за сега. Ще дам храна за мозъка. Така, към коментарите. Я кажете... Добре. Кой ви е любимия жанър филми и защо? Окей, comment question. Кой ви е любимия жанър филми и защо?
Тъй, че по този начин, между другото, може да разберем кой гледа до края. Yes. А, и... Дебех, няма да има нито един такъв коментар. Да, да. Окей. Okay. Благодарим за гледането и чао! Айде, чао!